благослови Диана Несторова и нуждата, която предлага тя за бебето Медина. Молим те ти да я изцелиш, Боже, да изцелиш това момиченце и да бъде изцелено час по-скоро и да прославят името ти, Боже, и да бъде здраво и съвършено, без никакви, без никакви помощни средства да диша, без никакви маркучи и никакви други връзки по него.